И здравейте хора, аз съм Пен от БГ и сега сме в Minecraft. И сега в този ключ е на PvP. Искам да ви кажа, че когато почвам да снимам и ще правя поредици в Minecraft. И да, сега пием и скачам. Ранг Крони съм. Благодаря на Ревен, защото ми го даде. С Демек трябва да успя да го плата, трябва да плата ранка за Коледа. Ама той Пики ми го даде. И това съм много благодарен. Сега скачам. Ще го правим. Няма лек. Няма нищо, пак ще го топим. Дръпна. Потехим с плавка в вода. Дръпна го. Тия в тройки само скачат, тия са не ги знам. О, да. Искам да ви качи раунд 3 дена и горе-долу с монтивни сървери, а това е SPP Gamer HD, един е го брат ми, MP Shark, ютубърчика. И сървери доста добре за сега. Какво ще ви покажа развитието. Там. Ето. Бати киловата това. Видях си гледа. Дайде! Лети ядел? Или го да гледа? О, аз изчезнам, аз отмъквам. Бати. Ликара. Да, и вижте хора, много хакери има пак. Ама по-малко са преди. Винали това, ама пак. Нали знаете Minecraft, без хакер не е Minecraft. Видно такъв каза онера. Да бягам горе, да стикне. Топите ли да... Топите ли да... Дропна. Да, и избягах. Минахме ли с това да е PvP-то и ще ви покажа хомони. Е, това не. Аз ще покажа видео. Имаме някакви ударни. Тук имаме някакви една за мечове и мечове. Тройки, двойки. Тук са болите, тук са стрели, перли, рандомайте ми. Храна, инструменти, XP, тук левове, протройки, тях не вляза, защото тук са ни протежни спортите. Малко са, не става протежни спорти. Точно протежни спорти.
става. Те изпития. Тук има на ферма да шугаркейн, когато тук е с джобс. Само професиите могат да свалят пари. Да, тук има трябва да е фотовете на модели са. Тук ботълки. Като фотовете. И покажа ендърчето ми. Чакай, така ще трябва да го изправя. Ето глупости. Ето тия пробойки не трябва да са мъчовете. Тук повървете ми пълни глупости. Повърното тук имам 6 легендарки. Тук две фулки, една смес фулка. Това 3. Тук пак рандомайте ми. Тук пак след от PvP. И после тук пак след от PvP. И да, хора, ако ви харесва клипа, абонирайте се. Следете ми канал, защото вече всеки ден ще има клип на Команда Макрафт. И да, канала на SPP Game в описанието. И да, чао!